От 13 до 17 октомври Международен фестивал на анимационния филм Златен кукер, София. В НДК Кино Люмиер. От сутрин до вечер ще гледате анимационни филми от цял свят и България. За деца и възрастни. А само на 17 октомври в 10 сутринта. Детски празник на Българското национално радио с участието на вокална група Радио Деца. Основен медиен партньор Българско национално радио. Очакваме ви! Международен фестивал на анимационния филм Златен кукер, София.